Уважаеми госпожи и господа журналисти, тук пред вас сме да представим законопроект за изменение и допълнение на Закона за държавните резерви и военновременните запаси. Бързам обаче преди това още веднъж да коментирам тема, която напоследък е предмет на политически спекулации и която е опит за внушение, че правителството е увредило нечи интереси, свързани с бизнес отношения. Имах възможност пред вас преди две седмици, при първата изява на господин Божков, да коментирам, че и аз в качеството си на министър, вероятно и други колеги министри ще го потвърдят, сме поддържали добри работни контакти с всички хора, които искат да коментират бизнес средата в страната. Разговорите, които сме имали, винаги са били как да се подобри бизнес средата, дори това да е било свързано с намаление на данък добавена стойност, нещо, което аз не подкрепям и продължавам да съм с резерви. Опита за внушение, че един или друг политик се е месил в бизнес отношенията между партньорите на господин Божков в неговия бизнес или други договорни партньори на господин Божков от медии, е опит за пренасене на вина към правителството за действия и бездействия от страна на организаторите на хазартни игри. Единственият извод, който може да се направи в случая, е, че позицията на господин Божков цели дискредитиране на представители на правителството, в това число и на министър-председателя, и тя е, според мен, необоснована, защото бизнес-отношенията между визираните днес господин Божков и господин Домощиев са си само тяхна тема. Що касае споменатите вътре в съответната бележка, или както и да има, и каквато и стойност да има този лист хартия, не са коментирани по никакъв начин с представители на правителството и не са породили никакви действия. И за нас опита на господин Божков, който за съжаление е изпаднал в неприятната ситуация да трябва да дава отчет на държавното обвинение, не са проблем и не са тема на правителството толкова, доколкото през всичките години, когато господин Божков е бил и продължава да бъде част от бизнеса в България, той не е получавал привилегировано третиране от нито един държавен орган. И мисля коментарите по тази тема да спра до тук. Фактическата истина ще бъде изяснена в хода на досъдебното производство, което се извършва в съответствие с законите на страната и кой крив, кой прав, ще разберем. Но не си представям, че държавата се занимава с изземване на бизнеси или с толерирането на един бизнес или друг, защото ако погледнем фактическите действия на правителството по отношение на регулацията на темата с хазарта, със сигурност от началото на управленския мандат, който стартира в края на 2014 година, няма нито едно нормативно изменение, което да облагодетелства или да либерализира този тип бизнес. Напротив, ако някой има подобни претенции, нека да ги заяви и да ги подкрепи с конкретни доказателства. В противен случай, ние ставаме, имам предвид правителството, заложници на спорове между отделни бизнес субекти. Били те партньорите на господин Божков в неговия хазартен бизнес, били те партньорите му в медийния бизнес, което няма как да се пренесе върху изпълнителната власт. И тук мисля да спра с тази точка и да се върнем на това, което действително е важно в последните седмици и месеци. Не е тайна, че от години темата с цената на горивата на дребно е била предизвикателство пред нашето общество. Многократно сме коментирали, че се забелязват някои отклонение в очакванията на хората по отношение на цената на горивата, свързани обективно с това, че
Когато международните цени на петролът се променят с определен процент, не същото се забелязва и при търговията на дребно с горива в България. И в подкрепа на тази констатация мога да ви припомня и протести, които се провеждаха по тази тема, и многократните дебати във връзка с тази тема, и многократното сезиране на Комисията за защита на конкуренцията относно състоянието на този пазар и неговото функциониране. Не е тайна, че многократно сме извършвали анализи доколко този пазар е работещ, но единственият орган, който може да го прецени, е независим от правителството и винаги от него сме получавали изводът, че конкуренцията работи и няма нарушение на антимонополното законодателство. Все пак в период на криза, особено последните седмици и месеци, откакто е пандемията, все по-остро се забелязват някои номинални диспропорции, които нямат обективно обяснение. За периода от 2 март 2020 година до 10 май 2020 година, това е периода на пандемията, която за съжаление не може да се ограничи само в рамките на тази статистика, която ще ви цитирам, борсовите цени на суровия петрол тип Brent са намалели значително, като най-ниската регистрирана цена е била с 57% по-ниска от началния период. При 50 долара и 3 цента за барел, в началото до 21,61 долара за барел. Същевременно в същия период средната цена на освободените за потребление горива от данъчни складове е намалял само с около 27% за бензина и 25% за дизела. В същото време, по данни на Агенция Митници, Националната агенция по приходите и отворените източници, с които всеки може да разполага, при търговията на дребно в бензиностанциите на големите вериги, няма да ги цитирам, поддържат цена, всъщност това е статистика. Лукойл, Шел, Еко, ОМВ, Петрол, Газпром и Ромпетрол поддържат цена на дизеловото гориво средно с около 30 стотинки над средната продажна цена за страната на останалите бензиностанции и около 55 стотинки над средната цена на едро от данъчните складове. При бензините статистиката е подобна. Тази група бензиностанции поддържа средно с около 20 стотинки над средната продажна цена на останалите бензиностанции и около 50 стотинки над цената, при която горивото напуска данъчните складове. Като обръщам внимание, че горивото напуска данъчния склад с платен акциз и ДДС. Тоест, на изхода на данъчния склад държавата почти е изчерпала своето участие в ценообразуването на горивата, като разликата, за да сме обективни, се явява само по отношение на доначисляване на данък добавена стойност, когато има разлика между цената от данъчния склад и цената на крайния производител. Тази цена от близо 50 стотинки между най-низките и най-високите цени, които наблюдаваме на пазара, ни провокира да търсим решения как можем да направим пазарът, за който антимонополният орган твърди, че работи без проблем, още по-добра, още по-гарантирана от страна на държавата. Още повече, че през последните седмици и месеци в периода на кризата забелязахме от тези, които до вчера претендираха за изключително оттегляне на държавата от икономиката и изключително либерално нейно поведение, желанието за пълно компенсиране на всички щети и несгоди в резултат на икономическите последици от ограниченията, които пандемията налага. Няма да скрия разочарованието, че някои от тези икономически субекти посегнаха и на данъци, които те не плащат, в случая темата с данък върху добавената стойност. Измененията в законопроекта за изменение и допълнение на закона за държавните резерви и военновременните запаси могат да бъдат обобщени в следната посока. Пак по статистика забелязахме, че 91% от всички данъчни складове, които дават възможност за достъп до търговия на дребно чрез съхранение на горива в режим отложено плащане на акциз, са собственост на само 6 оператора.
като един от тези оператори притежава 78,3% от вместимостите на данъчните складове. Невъзможността или ограниченията пред това всеки свободно да може да внася или да търгува с горива под режим отложено плащане на акциз, което може да става само в данъчен склад, провокира в нас идеята организирането на съхраняването на държавните резерви и работата с създадените от държавата вместимости за горива да бъде прехвърлено като отговорност на държавно предприятие и Държавна петролна компания. Държавната петролна компания ще получи от държавния резерв всички активи и всички дейности, с които в момента е ангажиран държавния резерв по отношение на управлението на държавните резерви и военновременните запаси за нефт и нефтопродукти. Така също и запасите, които се формират по закона за запасите от нефт и нефтопродукти, които са в ангажимент по линия на европейското законодателство. Държавната компания ще получи и контрола върху спазването от страна на частните субекти, доколко те изпълняват своите ангажименти също да съхраняват резерви. Държавната компания ще може да оперира вместимостите, които в момента резерва разполага, като лицензирани данъчни складове с всичките изисквания, които закона за акцизите и данъчните складове налага пред тези оператори. В това число ще доизгражда, ако се налага такива, до нормализирането на пазара според нашите разбирания, за да се гарантира, че всеки един търговец на горива има достъп до складови бази, в които може да се прилага режим отложено плащане на акциз. За да го обясня по-нагледно, ако един собственик на бензиностанция в България иска да зареди своята бензиностанция и да продава горива, той има две опции. Или да внесе това гориво от чужбина, купувайки го примерно от съседна Гърция в режим отложено плащане на акциз, което спестява доста сериозен ликвиден натиск върху него. За да реализира това обаче, той трябва да има договор в България с лицензиран складодържател, който да поеме ангажимент, че ще съхранява това гориво при него. Тогава горивото се движи от Гърция до България в режим отложено плащане на акциз. Така работи европейското законодателство в тази област и целта на това европейско законодателство е да създаде възможност задълженията към държавата, акциз и данък добавена стойност, да бъдат платени накрая при крайното потребление на горивата, с оглед даване възможност да не бъдат натоварени икономическите субекти предварително с ликвиден натиск при движението на горива към крайното потребление. Ако на този търговец на горива обаче в България му се откаже достъп до лицензиран данъчен склад, той има само една опция – да си купи от Гърция горивото с платен акциз и ДДС и натоварен ликвидно с тежестта на акциза и данъка върху добавената стойност, да го въведе на територията на Република България и да разполага с него. Сами разбирате какъв допълнителен ликвиден натиск е върху този търговец при положение, че макар спазвайки най-низките ставки, около 66 стотинки без ДДС е акцизът при дизела, 72 стотинки е акцизът при бензина. Затова и многократно и самата комисия за защита на конкуренцията е отправила апел към държавата да потърси начин да осигури възможност на всеки търговец, който иска да участва на този пазар, да има достъп до режима отложено плащане на акциз, който може да се реализира обаче единствено само в данъчни складове. А при статистика, че голяма част от тези данъчни складове са контролирани от малък набор икономически субекти, тук възникват въпроси дали пазарът успява да сработи. Затова и идеята да премахнем преференциалния режим, по който работят вместимостите на държавния резерв, и да задължим държавното предприятие да изгражда нови, ако необходимо, и да даде достъп на всички търговци на горива до вместимостите на изградени от държавата,
които планираме да бъдат в разпореждане на Държавната петролна компания, според нас ще увеличи възможността за конкуренция. Спомням си един цитат от висшето образование, когато сме коментирали Адам Смит, който в своя труд, едно изследване върху природата и причините за богатството на народите, стига до извода, че при конкуренцията личния интерес ражда всеобщото благо. И целият законопроект има само тази насоченост. Темата за бензиностанциите е вторична тема към този законопроект. Тя, разбира се, е по-интересна за обикновените граждани, които в рамките на някои населени места или квартали на София може да срещнат 50-60 стотинки разлика между цената на някои бензиностанции и други бензиностанции. Един въпрос, който и на нас не даваше мира през последните години, особено по време на протестите на българските граждани, които протестираха и претендираха към правителството, че има нещо нередно. Ние не твърдим, че има нещо нередно, но искаме да създадем допълнителна конкуренция и да сме сигурни, участвайки на този пазар на търговски принцип, че можем да покажем с пазарни инструменти действителната цена, на която при минимални надценки могат да бъдат продавани горивата на територията на Република България. Амбициозна цел, напълно постижима, защото, пак повтарям, изграждането на няколко десетки до 100 обекта в големите населени места и на основните пътни артерии, а в това число и на места, където обикновените граждани нямат достъп до качествена услуга, защото тя не влиза в бизнес модела на големите вериги, според нас ще подобри съществено положението и конкуренцията в този сектор. Упрекът, че това е левичарско или непазарно действие, може да намери отговорът. Пазарът ще реши, защото търговията с горива, по начина по който се регулира в държавата, е напълно свободна и ценообразуването при нея е напълно свободно и не се подчинява на никаква друга, освен пазарната икономическа логика. Смятаме, че ако тези бензиностанции ценообразуват разумно, говорим за държавните, те могат да покажат цена, която или ще е равна на останалите, или ще е по-добра. Факт, че има вериги от бензиностанции, които могат да си позволят да работят с 50-60 стотинки по-ниска цена и техния бизнес модел да излиза, ни провокира да предоставим подобна услуга на голяма част от българските граждани чрез достъп до гориво, най-общо казано, с изграждането на тези обекти. Къде ще бъдат ситуирани? Пак казах, по-големите населени места, местата, където категорично има липса на предлагане на горива, качествени горива от гарантиран произход, заради малкия обем консумация, който вероятно не дава аргументи на големите вериги да изграждат там подобни обекти. И разбира се, първокласните пътища и магистрали, като първоначалната идея е този проект да се съсредоточи до 100 подобни обекта, които господин Караниколов и Министерство на икономиката чрез държавното предприятие ще изгражда. Емо. Благодаря, министър Горанов. Благодаря за изчерпателното представяне на проектозакона. Позволете ми само едно кратко допълнение в частта за данъчните складове. Първо, такова беше и заключението на Комисията за защита на конкуренцията преди една година, когато разглеждахме закона за горивата. Те сами казаха, че по отношение на данъчните складове трябва да се анализира ситуацията и при възможност да се създаде по-голяма конкуренция, което ще доведе не само това, тези, които използват тази услуга, да бъдат гарантирани, а възможно и да привлечем нови инвеститори чрез това, като имаме възможности за повече данъчни складове. Тъй като министър Горанов беше изключително изчерпателен, ако ни позволите да ви дадем възможност да зададете въпроси. Благодаря.
Добър ден. Десислава Ризова, BTV. Имам въпроси и по двете теми, които всъщност засегнахте. На първо място към министър Горанов, държавата ще се намеси ли по този начин, чрез създаването на бензиностанциите, при ценообразуването на пазара на горива? И ако да, това не е ли намеса в начина, по който функционира пазара? Към господин Караников, каква ще е цената на тези 100 обекта, които, или до 100 обекта, които ще бъдат изградени? Господин Горанов, ако ми позволите по другата тема, която така в началото приключихте бързо, но все пак да ви питам, тези SMS-и, които се появиха на Facebook страницата на господин Бошков, автентични ли са? И днешните документи, които се появиха, също автентични ли са? Благодаря. Нямам повод и причина да продължа с коментарите. Аз знам, че вашата медия изпитва особено нездрав интерес към тази тема. Не знам защо, но знам, вероятно това е част от... Знам как го квалифицирате като нездрав. Защо? Има тема, има въпроси. Аз казах, че бизнес отношенията между отделни икономически субекти няма как да се вменяват на правителството. Ако някой е обвинен и се чувства несправедливо обвинен, Конституцията и законите на държавата имат ясно разписани правила, как това се установява и доказва. Твърденията, че някой е малтретиран или репресиран неоснователно от държавата или от някой друг държавен орган, са за негова сметка. И тук свършвам с коментара по тази тема. Няма да ви наричам, че сте негова телевизия, защото не ми е в стилистиката, но казвам, имаме основания да смятаме, че даването твърде много на трибуна на определени частни интереси, особено в хипотезата, когато се дължат обяснения по отношение на претендирани престъпления, не е тема, в която трябва да бъде обект на постоянно медийно внимание, но за да не влизаме в диалог, ще довърша с втория въпрос, който е свързан с законопроекта за горивата. Бързам да отговоря, че отново повтарям, приоритет на законопроекта са лицензираните данъчни складове и осигуряването на максимален достъп и конкуренция, за да може цените на горивата да достигнат оптимално равновесно положение. Защото ние, четейки изводите и докладите на Комисията за защита на конкуренция, оставаме с впечатлението, че всичко е наред, но същевременно на пазара има доста сериозни отклонения между предлагането от страна на различни стопански субекти. Няма да изземам думата на господин Караниколов, но мога след това да допълня и за стратегията, свързана с... С риск да ме наречете каквато поискате, бихте ли отговорили автентични ли са SMS-ите и документите? Благодаря ви. Няма как да знам дали този документ, подписан между двама човека, е автентичен. Затова трябва да питате тези, които казват, че са изложили подписа под него. Прочетох, че в него по някакъв начин се ангажира и държавен орган. Не знам кой е разчита на тази подкрепа, дали кой от двата подписа разчита на тази подкрепа, но искам да ви уверя, че да накараш 5 човека, един от Министерство на икономиката, един от ДАНС, един от Министерство на правосъдието, да работят в съглашение, със сигурност не е лесно, особено когато тук говорим за самостоятелен орган, без обвързана в действията си друга компетентност. Така че, който от двамата да има претенция да контролира комисията по хазарта, мисля, че си е надскочил възможностите. Що касае действията на комисията, единственият упрек към тях е грешното, според Агенцията за държавна финансова инспекция и не само, прилагане на закона по отношение на дължимите такси от отделни хазартни оператори. Комуникацията ми с много хора, много хора имат моя телефон, аз съм се срещал и с господин Бошков, и с господин Домощиев, и с ресторантьорите, които искат 9% ДДС, което за мен си е откровен лобизъм в полза на техния бизнес.
и господин Гриша Ганчев, и господин Валентин Златев, и господин Пламен Бобоков, и много други хора, които са идвали в Министерството на финансите, за да се обсъжда бизнес климата. Ако някой твърди, че са извършвани незаконосъобразни действия в полза на едно или на един или друг стопански субект, лъже. Така че до тук мога да спра и мисля да спра повече с тези коментари, защото според мен целта на хората, които имат проблеми с правосъдието, е да изграждат своите защитни тези, които да лансират пред обществото. Аз нямам никакви претенции към господин Божков. Моите претенции са към организаторите на хазартни игри и комисията по хазарта, която за дълъг период от време прилага грешно закон. А господин Горанов, за това ви питам, извинявайте много, защото там се говори за девойка, която е получила ценни указания и става ясно, че тази девойка оглавява държавен орган към този момент. Интересно ми е в този смисъл. Това са твърдения на хора, които имат проблеми с правосъдието. Тоест не са верни. Аз това ви питам. Да, не автентични, не автентични. Кажете, моля ви. Да, нямам спомен да имам точно тази комуникация. А господин Горанов, обсъдихте ли темата с премиера и какво ви каза той? Благодаря, агенция. Темата свързана с Васил Божков. Приключихме темата с Божков. Мога да кажа само това, което си разменихме с премиера. Някакви бизнесмени си правят бизнес и намесват държавата, нещо, което нямаме спомен и не сме правили никога. Министър Горанов, дали сте запознат за подписването на рекламен договор между държавен спортния тотализатор и частна медия с клауза да не се подписва такъв с друга частна медия? Запознат съм колкото вас, толкова колкото днес излезоха медийни публикации по тая тема. Но моля ви, важната тема, заради която ви поканихме, е горивата. Четох медийни публикации за подобни договори. Нека този, който ги е изключвал и този, който ги е изисквал да изглеждат по този начин, да отговорят на вашите въпроси. Аз, правомощията ми по отношение на Българския спортен тотализатор възникнаха след измененията в закона и са свързани с съгласуване на членовете на управителния съвет, които се назначават от министъра на младежта и спорта. Министър Горанов, Християна Стефанова, телевизия България On Air. Няма ли да има конфликт на интереси относно горивата, тъй като един път държавата притежава, друг път държавата контролира? Как ще стане това? Аз ще ви го обясня по-просто. Държавата осъществява цялата държавна власт и всички регулации на нейна територия, но тя може да действа, освен като държавен орган, тя може да действа и като търговец. И тя го прави както по отношение на енергетиката, така и по отношение на много други сектори. Регулацията на държавата по отношение на ценообразуването на горивата се свежда до определянето на акцизите и данъка върху добавената стойност, като по отношение на акцизите имаме минимални размери по регламент, които не могат да бъдат определени като по-ниски. Оттам нататък държавата влияе върху ценообразуването като орган на власт чрез определянето на ДДС и акциз. Държавата чрез свои предприятия може да действа и като търговец, като важното в случай тя да действа по същия начин, по който правят и другите търговци. Но веднага, понеже ми задавате този въпрос, искам да ви питам, а нормално ли е да имате производител, лицензиран складодържател и собственик на огромна верига и всичко това да е едно? Не го забранява закона. Но кое е по-рисково по отношение на съвършенството на пазара? Господин Караниколов, Николай Минков по Свете у нас. Не отговорихте на колежката от BTV. Да помоля да довършите и да добавя въпрос и от мене. В какъв времеви период очаквате да стартирате с данъчните складове и бензиностанциите или поетапно ще пускате първо данъчни складове и бензиностанции? Пак да припомним инвестицията каква е. Откъде ще дойде? Благодаря ви за двата въпроса. Първо, на първия въпрос искам да отговоря. Вижте, основен приоритет, въпреки ще отговори за 100-те бензиностанции, са ни данъчните складове. Изграждането на данъчни складове, защото това ще даде възможност на всички субекти, които са в този сектор, да имат една по-конкурентна среда и съответно да предоставят по-добра услуга на потребителите.
По отношение на бензиностанциите, ще обърна внимание, че в момента имаме проект на закон. След няколко дни, след като го внесем в Народното събрание, ще е законопроект. Веднага след одобрението му и в самия закон е написано, че трябва да се приеме подзаконова нормативна база и съответно да се направи анализ. По отношение на цената трябва да кажем, че хипотезите са различни. Първо има хипотеза, при която решението за определена локация, искам да кажа, че първо трябва да изберем типовия модел на тези бензиностанции, определена локация може да е върху държавна собственост, терен, върху общински, както и на частна собственост. Това са различни хипотези и различни стойности. По отношение на откъде ще бъдат осигурени парите за това дружество, към момента не считаме, че специално изграждането на бензиностанции ще става със средства от държавния бюджет. То ще си търсиме собствено финансиране. Но това още е на съвсем начален етап. Нека първо да бъде прият закона и след това да го коментираме. Мисля, че това бяха и по двата въпроса, и по данъчните складове, и по бензиностанции. Времеви период на изграждането и да кажете колко данъчни склада. Това е въпрос на анализ, който съвместно с Министерство на финансите, агенция Митници, а и забележете с всички заинтересувани лица в сектора. Ние изключително добре работим и Министерство на икономиката, и Министерство на финансите с всички в сектора. Знаете, преди една година имаше голяма полемика по закона за горивата. В момента всички са убедени, че този закон, който е действащ, е работещ и работят. От тази гледна точка и колегите от сектора също ще имат възможност да си дадат мненията и така трябва да се работи. По-настоящем базите за съхранение на гориво, които са собственост на държавния резерв, не са данъчни складове. В този смисъл те не могат да бъдат достъпвани и използвани от други икономически субекти, които искат да търгуват с горива на дребно. Затова и започнах с анализа, че първото нещо, което трябва да се направи, е те да загубят преференциалния си режим по сега действащия закон и да придобият статут на данъчни складове, за да може да бъдат достъпни до всички икономически субекти, заради това, че голяма част от данъчните складове се държат от много малък наброй икономически субекти, което хипотетично може да предположи ограничения. Колко данъчни складове допълнително ще бъдат изградени от страна на Държавната петролна компания, зависи от това докъде и доколко пазарът ще показва такава необходимост. Защото в закона е предвидено и забрана за отказ на лицензираните складодържатели, били те държавни или частни, за достъп до техните вместимости на стопански субекти, които искат да търгуват с горива. Затова, ако се окаже, че по обективни причини достъпа до данъчни складове продължава да бъде затруднен на база на съществуващите вместимости, които разполага пазара и новите, които добавяме, които са на държавния резерв, държавния резерв ще се ангажира в случая, прощавайте за грешката, не държавния резерв, а държавната петролна компания ще се ангажира за доизграждане на капацитет, докато е ясно и гарантирано, че всеки икономически субект, разбира се, това има връзка и с потреблението на горива в България като цяло, има безотказен достъп до данъчни складове, защото според КЗК и според нашето разбиране, това е една от основните пречки пред конкуренцията. Генерал, добър ден. Може ли да кажете с оглед на това всичко, което казахте и цитирахте и Адам Смит, и да създадете допълнителна конкуренция за всеобщото благо. Да очакваме ли, че държавата ще влезе в други сектори на икономиката, освен в този? Държавата ще влезе там, където е необходимо или там, където не работи пазара. Има сектори, свързани с отбрана и сигурност, които са монопол на държавата. В случая винаги сме предпочитали държавата да излезе и да не се намесва там, където пазарът работи съвършенно. Независимо, че Комисията за защита на конкуренцията твърди, че този пазар работи съвършено. Разликата от 30-40% в цената на горивата между отделните търговци ни кара да мислим, че има нужда от намеса и то не за регулиране на пазара, а за преодоляване на всички пречки пред конкуренцията, ако такива съществуват. Създаването на допълнителни данъчни складове общо достъпни за всички, за да може всеки да има, всеки търговец да има достъп до тях от една страна и създаването на бензиностанции там, където е необходимо и даването на достъп на
по-голяма част от населението до тях, според нас дава допълнителна гаранция за работа на пазара. Но пак повтарям, понеже чух различни коментари по отношение изграждането на търговски обекти от страна на държавата, това не е водещото. Водещото е създаване на гаранции, в това число законови, че търговията с горива е предмет на максимално състезание между отделните икономически субекти. Но направих и уточнението, че вероятно либералният модел в периода на криза трябва да бъде гледан с подозрение, защото забелязахме цената на маските и дезинфектантите, как се движеше в период на криза. Забелязваме как и 50 стотинки разлика се явява в цената на горивата. Може да е обективно, може да не е. Но държавата трябва да има инструменти да гарантира, че пазарът работи. Като казахте, господин министър, че държавата трябва да има инструменти във връзка с това как ще се самофинансира тази държавна компания. Да разбираме ли, че тя ще ползва кредитни инструменти? Ако да, откъде ще разчита на свеж финансов ресурс, за да започне тази инфраструктурна дейност, която ще предхожда търговската? И отново не отговорихте на въпроса, в какъв времеви период очаквате да стартирате с данъчните складове и бензиностанции? Тоест, кога търговците могат да си набавят гориво от данъчните складове на петролната компания и кога българите ще могат да наливат горива от държавни бензиностанции? Благодаря. Колкото по-бързо, по-добре. По отношение на данъчните складове, в законопроекта е предвиден 3-месечен срок, в който складовите бази, защото те не са данъчни складове в момента, складовите бази, с които разполагат държавния резерв, да станат данъчни складове по смисъла на закона за акциза и данъчните складове. С министър Караниколов коментирахме стартирането максимално бързо на определянето на локации, като естествено това ще става поетапно като изграждане. Аз смятам, че до пролета на следващата година най-късно бихме могли да имаме подобни обекти. Като единственото нещо, по което те ще се конкурират, дотолкова доколкото държавата не притежава рафинерия, ще бъде цената на крайния потребител с прилагането на разумна надценка, която със сигурност ще бъде разумна по начина, по който надценките в момента се формират в България, така че да покрива себестойността и да не носи загуби. Финансирането на дейността, свързана с управление на задължителните резерви, военновременни и тези по Европейската директива, и сега се финансира от бюджета и през държавното предприятие ще продължи да се финансира като държавен ангажимент. Търговската дейност ще се финансира на търговски принцип, т.е. продажбата на горивата на дребно ще се финансира на търговски принцип. Въпрос от агенция ПИК към министър Караниколов. Малките бензиностанции ви подкрепиха и са доволни от идеята ви. Защо обаче според вас големите се страхуват от държавни бензиностанции? Благодаря. Благодаря за въпроса. Не считам, че се страхуват. Когато се появява един лоялен конкурент, какъвто ще бъде държавата, това е от особен интерес не само за потребителите, но и за тях. Аз мисля, че тяхният председател дори направи едно изложение, че ще се радва, че Министерство на икономиката ще е страна и дори ни отправи покана да учленуваме в една от асоциациите. От тази гледна точка аз не считам, че някой има проблем с това, че държавата на всякакъв търговски принцип, такъв какъвто е, ще участва в този процес. Ако някой има страхове, те са от нелоялна конкуренция, а не от това, че държавата ще се яви като наистина един балансьор между тях и самите потребители. Не считам, че имат против влизането на държавата, поне от тяхния коментар, дори вече сме поканени за едната асоциация, въпреки че няма закон. Благодаря. Албена Рубаджиева, 24 часа. Може ли само да си задам въпроса? Добре, той е по-скоро към господин Караниколов. Стана ясно, че ще има и станции за зареждане на електромобили на вашите бензиностанции, държавните. Другите бензиностанции ще трябва ли да имат такива и по какъв друг начин ще се стимулират електромобилите у нас?
Благодаря за въпроса. Аз съм имал разговор с представителите на бранша. Те и сега на много от местата правят такава инфраструктура за зареждане на електрически автомобили. Държавата също ще го направи, тъй като това е бъдещето. Това е бъдещето. Ние имаме различни програми и една от визията от тук нататък ни е да може да привлечем и такъв инвеститор, а именно в България да се произвеждат електрически автомобили, т.е. ще имаме и преференции. Имали сме такива разговори, без да споменавам имена, и всъщност един от основните въпроси е, освен обема, който в България се купува на такива автомобили, но надявам се с времето и с развитието на въобще на този сектор, това ще става повече. Другия въпрос е дали България готова, има ли изградена инфраструктура. И това е част от това решение да изградим тази инфраструктура, защото без инфраструктура за електрически автомобили няма как да ги имаме. Благодаря ви. Хубава вечер!